Студиото е много весело, между другото, за първи път има толкова хора. Здравейте! Как сте? Уникално! Супер! Ти имаш ли микрофона? Разбира се. Всичко в последния момент, но пък така е наживо, когато сме наживо. Натали? Натали, добре, няма значение. Ударението. Кристиян, Криси и Велин. Тебе те помня още от малък в предаването като лъвовете. Как сте, хора? Супер. Добре, много добре. Що сте застанали така като хор? Чакаме да пеем. Ще започна да ви дирижирам. От колко време всъщност пеете? Я разкажете, т.е. всеки кратко за себе си. Нека да започнем от най-високия. Няма ли път на дамите или аз? Нека така, че да не се объркам аз. Да не се обърка ли, да? Да, че ставам разноглед леко. Ами с музика се занимавам от ранна детска възраст. Първо в областта на българския фолклор и в последствие висшето си образование завърших в Национална музикална академия, катедра поп и джаз. При Алис Боварян, предполагам. Всъщност Алис Боварян ме подготви, но след това бях прехвърлен при друг педагог. Как прозвуча прехвърлен? Ами, буквално така си беше. Преразпределен. По-добре ли звучи? Да, и оттам нататък телевизионни формати, участия, концерти и авторски песни, съвместни проекти с колеги и борба. Безмилостна, жестока Безмилостна, жестока. Дамата. Аз също се занимавам с пеене от съвсем мъничка. Пеех в Обединен детски комплекс град Монтана, моя роден град. След което завърших гимназия, кандидатствах. Първо учих една година педагогика, обща, нищо общо с музиката. И след това кандидатствах в Музикалната академия, поп и джаз пеене, приехаме и да, ето, поздрави на Алис, да, специално. Кристи, да разкажеш нещо за себе си. Аз, колкото и нестандартно да звучи, аз се занимавам от малък с музика, още от ранна детска възраст, да започнах да свиря на пиано и да пея в един от най-готините възможност за деца хорове, наречен Пим-пам, който е наистина уникално място. Аз препоръчвам всички родители, които се чуят къде да запишат децата си, да първи стъпки да имат в това нещо. Това е може би най-доброто място. Аз че вече го няма. Има го за щастие и то продължава с пълна сила да се развива. И в последствие вече аз започнах да свиря на кларинет в музикално училище, музикална академия, завърших с дирижиране и това е нещо, в което в момента също много активно се занимавам, но най-вече е интересно за това, което се случва с Крис и Велин, но нека и Велин все пак да каже за него, защото неговата биография също не е малка. Аз почнах предаването като лъвовете на 4 годишен и от тогава не спирам да пея. Сега съм артист-солист на Държавна опера Варна, за което съм много щастлив. Работим с Крис, творим музика. Да, разбрах, че имате някакъв дует, смисъл правите съвместно творчество. Да, имаме 3 песни, така радват се на хубав успех и така. Добре, как решихте да се съберете всъщност заедно? Кой беше инициатора? Дамата ли? Дамата. Заповядайте, госпожица, да споделите. Да, през 2017 се случи цялото нещо. Една така вечер ми хрумна идеята да направим обща коледна песен. Всъщност тя беше с благотворителна цел. Подкрепихме фондация Конкордия. Тогава се събираха средства за построяване на детска площадка. Успяха да се съберат средствата, построиха тази площадка, за което сме много щастливи и доволни, че може би така успяхме да допринесем за това. И започнах да звъня на колегите, на Крис и Велин, на Кристиян, на Ева и Елина Дашина, които са наши други участнички в проекта. Всъщност ние сме 6 души в целия този проект и отделно още хора, които се занимаваха с аранжимента. Даже от Бъркли музикант Джейкъб Окому, който направи аранжимента, заедно с Момчил Косев. И с Елина написахме текста и така, музиката е моя. В общи линии така се събрахме и сътворихме, мисля, че тази така чудна коледна песен. Това е чудо. Добре, мислите ли по някакъв друг проект извън този коледен проект? Не сме мислили. Да направите някакъв сикстет такъв вокален. По едно време ми хрумна идея така с Ева. Да, с Ева се срещнахме случайно. Ние с нея все случайно се засичаме. И си помислихме, на друго място. И
си помислихме дали да не направим нещо лятно, пак заедно в същия състав, но още сме стигнали до там. Понеже в момента всеки работи по индивидуални проекти, аз също имам 4 авторски песни, които така имат успех и се въртят по телевизии, радиа и въобще в моя личен канал може да се видят, както... Между другото, само да вметна, че Натали е най-активната от нас и благодарение на нея има така песен. Винаги жените сте по-активни от мъжете. Моите песни се въртат главно вкъщи. Ами нямаш човек, който да организира, може би, телевизионни участия. Си има и на други места. Има, разбира се. Българска свободна телевизия предоставя сцена за млади изпълнители. Добре дошли сте винаги, като направите самостоятелни проекти и общи, естествено. Благодарим много. В един глас. Как ви се отразява пандемията? Добре, нормално. Затворени творите ли повече или повече ви домързява? Аз творя. Аз написах също 1-2 песни по време на пандемията, но определено каквото и да си говорим, това е изключително предизвикателство за всички хора на изкуството и не само. И ще бъде предизвикателна и трудна задача хората отново да се върнат в концертните зали и да живеят по начина, по който живяхме преди това. Определено е много трудно. Колкото и да сме розови и да се опитваме да бъдем позитивни, но сериозността ситуацията е странна. Да, много странна. Ето аз примерно си работя във Варненска опера, така твориме. Даже на 21-и сега имаме спектакъл Парижката Света Богородица, така че каня зрителите, които са във Варна, а и около Варна, да заповядат уникален спектакъл. Да. Това е мюзикъл. Мюзикъл, точно така. Ще играе Квазимодо, така че... На какъв език пеете? На френски. Вау, странно. Но да, пък ще звучи странно, ако е преведен на български. Да. Добре, отминава 2020. С какво ще я запомните? Каква беше 2020 извън негативната страна на коронавируса? Тя беше прекрасна. Началото беше прекрасно. Тя всяка година е прекрасна, всяко време, всеки момент, който ние живеем и самия факт, че сме живи и здрави, защото виждаме какво се случва, ние трябва да го оценяваме и всъщност това, че имаме сега някакви такива препятствия или перипети или по някакъв начин някакви затруднения, това наистина не е окей. Изпитание за нас, изпитание за нашето съвремие, но това са препятствия, с които ние трябва да се съобразяваме и трябва да преодоляваме. Така че не може да кажем, че е била гадна, смисъл трябва по-скоро да обърнем внимание на готините неща, защото 100% имало готини неща, имало моменти, в които сме били повече с семейството си, повече с близките, останали сме вкъщи и гледали сме някой готин филм, който не ни оставало време през миналата година, примерно да изгледаме. Така че по-скоро според мен трябва да обръщаме на тези готини неща внимание, за да може да оставим всъщност лошите на страна. Година на осъзнаване 2020. Да, ние преоткриване. Всъщност сме и солисти с Врачанската филхармония и участваме в няколко проекта там. Правяхме турнета и с България. Въпросът е, че коронавирусната ситуация промени нещата, но се надяваме това да продължи след като проблема с вируса отшуми. Така че сме заредени позитивно да продължаваме да творим и да радваме всички хора и ценители на музиката. Добре, ако трябва с една дума да направите ретроспекция на 2020, с една единствена дума, каква е тя за теб? Беше 2020? Сещам се за думата равносметка, когато се сети за 2020. Аз бих казала думата предизвикателство. Аз бих казал обединение от някакъв начин. Интересно. Странност. Странна година беше. Изключително странна и за мен така. Да. Добре, какво може да очакваме друг? Това го казахме, този въпрос отпада. Разкажете за песента, кой написа музиката и текста, кой направи аранжимента? Ами, аз вече го споменах. Отново. Отново. Той е хубаво така да се... Дори все пак си автор на музика и на текст. Текста заедно с Елина го направихме, с Елина Дашина. Всъщност, първоначално, когато ми хрумна идеята, отидох при нея една вечер. Тя седна на пианото. Първо музиката ли се появи или текста? Първо се появи текста и част от куплета музикално, след което аз вкъщи си довършвах бриджа и припева. Но доста бързо се случи всичко. В смисъл, ние в рамките на 4 седмици май направихме всичко. Да, доста експедитивно. Това е за месец. Най-бързия проект. Аз по принцип много ги разтягам моите, така с години се влачат, докато не да събереш толкова хора. Но режисьорите такива неща казват, които са записали твоите песни. От много време отнемало за записване. 4 седмици идва всеки ден момичето. Записва, не ми харесва това. Дай пак. Просто съм голям перфекционист, което понякога не е хубаво. Даже имаме студентска практика заедно направихме и оттам и един приятел създава, който често
понеже правихме народна песен, която се казва "Радице моя" и се опитахме да я запишем, но поради същата причина, понеже записахме всеки ден по 7 часа и тя не остана доволна и от тогава и казвам Радки. Сладко е. Сладко е, нали? И всички се чудят защо се обръщам към нея с Радки. А всъщност тя се казва Натали... Лирично отклонение, не изчерпахме ли въпроса? Не, мога да кажа отново, че аранжиментът е на Джейка Покомо и Момчил Косев. В бек вокалите също се включва Момчил Косев, Вася Попова също така. Звукозаписът е осъществен в студио Renew Sound. Видеоклипът е дело на Ованес Торосян, който беше наш режисьор, и Драго Димчев, който беше оператор на видеоклипа. И всъщност... Кажи, че правим конкурс. Да. Ето. Нещо, което най-важното. Да. В момента обявихме конкурс за най-добро изпълнение на песента "Чудо подари ми". Качила съм официално инструментала в YouTube канала си. Може, като напишете в YouTube търсачката "Чудо подари ми конкурс", ще излезе песента. Така че всеки, който иска да се включи, надяваме се на така много участници и желаящи, от деца до възрастни, няма никакви ограничения. Всеки желаящ може да запише клипче, да го посне в своята Facebook страница и отгоре да напише хаштаг "Чудо подари ми конкурс", за да може да разгледаме всички предложения. Ти като каза за твой YouTube канал, аз разгледах твоето творчество и ми направи впечатление, че пееш доста на украински. Имаш ли нещо руско в кръвта си? Имам руско, да. Моята майка е рускиня, руско, да. Украински не знам, но започнах да разбирам покрай големия си интерес към тяхната музика и определени изпълнители, които са ми така, като идоли даже бих казала. И да, много обичам и руска и украинска музика. Добре, какво чудо искате да ви донесе 2021 година на всеки един от вас? Нека този път да започнем с звездата, откато... Значи, аз искам да сме здрави. За мен това ми е достатъчно. Да се обичаме. И така един апел към всички зрители. Казвайте си по-често думата "обичам те", защото това е най-хубавата дума. И така. Да, си пожелавам тази изплотеност, която имаме в тези трудни времена, да премине и отвъд трудностите, когато вече, надяваме се, в най-скоро време всичко отмине, и отново да останем със същия заряд, отново да останем със същия дух и борбеност, за да преодоляваме нашите препятствия и естествено да горим любовта, което е най-важното нещо. Да гори любовта по целия свят, да. Дамата? Аз бих се присъединила към Крис и Велин и бих пожелала на всички зрители да са живи и здрави и да са спокойни и да вярват, че най-доброто предстои. Благодаря ви изключително много. Спираме да говорим. Ще пеете, уважаеми зрители. Сигурен съм, че ще ви донесат много предколедно настроение тия млади хора. Аз излизам от студиото и оставям да се насладите на тях. Приказен ден искам ти да бъдеш с мен, да се борим с снега, пак да бъдем с теб деца, с блестели от смях очи, този миг в празник да превърнем, нова песен да звучи, времето да върнем. Коледа, Коледа, с аромата свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми. Коледа, Коледа, с аромата свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми. Сутрин с боси крака, на пръсти тихо да се промъкнем. Красотата света, през детските уши да зърнем. По дъхата стоят подаръците, чакани с надежда. Машините звънят, с обич те поглежда. Коледа, Коледа, с аромата свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми. Коледа, Коледа, с аромата свежи мандарини. Коледа, Коледа, чудо подари ми.
си, без страхове, спаси порасналия те в когото. Откриваш ти щастливото дете, единствено с вяра в доброто. Да, за в студиото, не знае дали имаме ефир, но аз искам да си направя с тия сладури снимка, така че за селфи, дами и господа. Виждаме ли се? Благодаря ви много. Внесохте много коледно настроение. Още една. Благодарим. И аз се съберете малко. Я тук ела. Къде си? Yes! На коя камера закривам? На първа. Това беше от следобедния блог за днес. Аз съм в превъзбудено настроение. До нови срещи, уважаеми зрители. Весел следобед. Става ли за мен? Да.